Най-сетне си видят тия компании. Нема ли караш горе снимаш? Сега ще я приберем. Хайде ще я допием бира. Ще правим това. Сега прибираме и сме готови. Врата 15-11 вън. Преди, примерно, като снимам с видеото и задължително седа да и мъча, защото се чува всичко, обаче сега намерих едни програма, съм си вкарал на компютъра, снимам, примерно, видеото и качвам музика на клипа. Не бе, какво си тръгва да си снима сега, примерно, сега се чуда иначе звука, къде прикараме. Обаче после, нали, почва да такова, почва клип с музиката. Имам 4 джанти. Ние го знаем за Шевролет. Ага. Ма какво такъв за авеото? Да, като за авел.